Заповядайте, вашия чизбургер. Нещо друго? Да, рестото моля. Да, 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 точно така. С толкова ресто купоня съм много често. С моята кола всичко озвучавам. Яко мой човек, пак се забавлявам. Хей, бармен! Ма има грешка, плащам ти за бира. Не съм на въртележка, парите ми са джоба. И всички са от ресто, спести ги от Макдоналдс. Толкова е лесно! Сега 5 продукта, само за 89 стотинки всеки.